този начин се служихме, за да прочетем текста. Това е направено после 45-та година от УДБА, македонските служби, за да се избрише всяка трага на българщината в Македония. Мраморът на военните гробове край Струмица е документ, който не може да бъде фалшифициран. Затова на по-малко 30 км от границата ни всички паметни плочи на български офицери и войници са осквернени. На всички гробове има додавка ИЧ, за да се мисли, че се работи за сръбски офицери, а не за български. Попол В. ИЧ, Никола. Велико Търново. Ата е заличено. При нас от 45-та година насам буквата А не съществува и затова е изтрита. Защото 45-та година комисията приема просто сърбизирана азбука за македонското население. Всички букви А са заличени. Димитър А няма. Командир няма.